не на чуждите бази и на американските бази на територията на България. И за да кажем, че България трябва да бъде земя на мира. И за да кажем не на организацията НАТО. Защо? Защото просто мразиме войните, обичаме мира. Докато САЩ начело на тази организация непрекъснато трябва да бъде намесена в войни, в агресия, в нападение срещу други държави. Примерите са много, драги събратия и съграждани. Като започнем от Виетнам, стотици хиляди убити, милиони бездомни и накрая се извиняват и казват, че сгрешихме. Накрая, какво искаме да кажем? Ние сме за мира. Ние сме против войната. НАТО и САЩ помогнаха на терористите на времето срещу Афганистан. Какъв беше резултата? Ал-Кайда, талибаните, удариха Нью Йорк, удариха Лондон, удариха и Мадрид. В момента какво виждаме? Също НАТО и натовските държави помагат на терористите на ИДИЛ и на Ал-Кайда срещу Сирия и Ирак и Либия и Египет. Какви са резултатите? Разруха. Гледаме сега и в Украйна. Какво става? Натовските държави също помагат на хунтата. Взимат и на сила властта в Украйна и започна една гражданска война. Където се намесва НАТО, има и войни. Много просто. Толкова ли е сложно? Ние не искаме войни. Ние не искаме организации, които с агресия искат да подчиняват и други държави и други народи. Милиони хора в света загиват. Накрая казват, извинявайте, допуснахме грешка. В Ирак влизат, избиват над 1 милион души. Накрая излиза Джордж Буш, казва, грешка на разузнаването. До кога ще продължаваме? С две думи. Не искаме НАТО, не искаме военни бази, нито в България, нито никъде в света. Да се преберат американците от дома. Няма да дойдем да ги нападнем. Ще ги уважаваме, когато ни уважават. Не на войната, да за мира. НАТО вън! НАТО вън! НАТО вън! НАТО вън! НАТО вън! България е зона на мира! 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 Благодаря.